Добър ден от новинарската емисия на Nut News. Собственикът на местния автосервис е в критично състояние след побоя от полицаи. На записите от камерите при килиите в пето районно управление се вижда как трима полицаи пребиват жестоко собственикът на най-известният и единствен сервис в града. Сега от болницата слушаме репортер Иван Желемиров. Иван, е към теб. Добър ден, господин Калчарев. Здравейте, Здравейте. здравейте. Може ли да ни кажете какво е състоянието на сегашния шеф на механици Георги Шелемиров? Ами, неговото състояние всъщност много е зле. Има черепна фрактура по главата на черепа и има, да го кажа, пукнат череп. Вероятно първи удар. Да. Разбирам. Има ли някакъв вариант това да сложи край на живота му, така казано? Ами, надявам се не, все пак нашата болница е една от най-добрите в града, да я кажа най-добрата. Имаме най-доброто последното поколение, така да кажа, реди и ще направим всичко възможно. Вероятно няма такава опасност. Да. Разбираемо е това. Добре, от колко дни той е в кома тогава? Ами то от кома от 3 дена, но се надяваме скоро да се събуди. Ами, ако не се събуди, както вие обещавате той да оживее, няма ли да се чувствате виновен? Ще се, разбира се, ще се чувствам много виновен, но надявам се това нещо не се случи. Добре, а предприемате ли някакви по-обширни мерки, като да се редувате лекари на смяна под наблюдението му? Разбира се, в момента точно заради вашето пристигане, в момента колежката няма, но има задължително една медицинска сестра, която го постоянно Ясно. се смеят на смени и денонощно има медицинско лице тук. Добре. Добре. Благодаря за информацията, която ни дадохте. Ако имаме повече въпроси, ще се върнем отново. И късмет. Добре, благодаря ви. Довиждане.